Надявам се, между гостинките Мариана Кукушева, Национален съюз на хлебари и сладкари, Мика Зайкова, икономически и финансов експерт. Казваме им за много години. За много. Много години. А за зрителите съобщенията и днес в печата, че горивата са на нива от 2009 година едва ли не невиждани. И възниква въпроса, ще стане ли по-евтино това, което ни предлагат като услуги и стоки. Този въпрос го зададе премиера Бойко Борисов в средата на миналата седмица, когато се скара на работодателските организации, че позволява да искат оставката на Румяна Бъчварова по повод реплика на Кирил Домощев. Секунди от неговите думи и всъщност това е ръкавица. Добре. Колена във ваш, така към вас. Да. Този бизнес трябваше да каже, когато месеци наред сваляме следствие на нашата работа. Ръста на сивата икономика. Близо 3 милиарда повече от контрабанда, която им помага на родното производство. Когато горивата паднаха драстично, помните ли този бизнес ни плашеше, че с по 30-40% ще е да се дигне хляба, месата и стоките от първа необходимост, ако се дигали горивата? А сега, когато паднаха, що не свалят цените? Това да ми дадат обяснение. Що не сваляте цените? Веднага... Само за горивата да кажа две думи. Аз само да отговоря защо цените... Добре. Първо, Националният браншови съюз на хлебарите и сладкарите не се ангажира с оценка на политически сили, нито на държавно ръководство. Но категорично ще кажа следното за сведение на всички. Към момента доставната цена на хляба е същата като от 1989 година. Запомнете. Деноминирахте ли всичко? Да, без ДДС. Това е цената, доставната цена на хляба е това. Върху тази цена има търговска надценка и 20% ДДС за държавата. Кое да свалиме? Има и друга цена. И тя е вече цената на сивия бизнес, но не знам дали трябва да ангажираме и дали ще е приятно на държавното ръководство да знае, че България е първенец по сива икономика. Имаше в този отказ... Да, Зайкова ще продължи. Този отказ имаше предение, че сте свил ръста на сивата икономика. Там да кажа две думи. Преди няколко дни аз вярвам на господин Мартин Димитров, защото той е мой колега и икономист, освен че е депутат. При няколко дни, след това го проверих, е вярно. Цената на горивата в България по номинал са четвъртите по скъпотия в Европейския съюз, т.е. от първо до четвърто място. Да. Разбирате ли? Ама това е без, вероятно е без добавките, данъци и такива. Без акциз и ДДС? Да, говорим за чиста цена. Защото, примерно, Гърция е по-скъп бензин. Така, без акциз. Без акциз. Това е цена без акциз. Сега да ви кажа. Това е горивото. Значи, появи се един господин там във Варна, който свали цената. Само, че по закон цената на горивото не трябва да води до загуба. Оказва се, че той не губи. Това на практика означава, че България има картел. А сега за хляба. Преди два дена излезе изследването на НСИ за 2015 година. И, уважаема госпожо Кукушева, знаете ли, две неща ми направиха много силно впечатление. Хляба, който хората най-много ядат, а това е хляб Добруджа. Точно така. Хляб Добруджа се е повишил с 0,3% в годишен размер и с 0,1% декември-ноември. Значи това е хляба, който ние най-много ядем. И второто нещо, което има и други неща в плюс, което ми направи впечатление, са сладкарските изделия, които обаче са се увеличили с 2,1% и то на годишна база. При положение, че в България се намираме в дефлационен синдром. И аз ви питам, сигурно сте права. Сигурно сте права, че имате много такси и така нататък. Искам да ви успокоя. Електроенергията ще се повиши. Да, благодаря. Защото тя няма да се образува на пазарен принцип. И защото нейната цена зависи от ДКЕВР и от държавната помощ. Не е само това. Отговорете за това, което е забелязала госпожа Зайкова. А именно покачване в период, в който не би следвало да има. Искам да ви кажа, че статистиката в България няма нищо общо с реалната обстановка в страната. Защо тогава да имаме статистика? Ма, разбира се, ние имаме, защото трябва да съществува, но погледнете европейска статистика. Тя показва точно различни неща. Но, даже и да се е увеличило, изключително
предполагам, изследват крайната потребителската цена, която плаща, която плаща потребителя. А тези 20% са страшно много за джоба на потребителя. И продължаваме нататък. ДДС. Да, и продължаваме нататък, госпожо Кубчев. ДДС си има. Винаги се прави в България малка кошница и тя изследва стоте стоки от първа необходимост. От първа необходимост и то като огледало на бюджетите на най-бедните хора. България, бяха... А те са около 1,5 милиона. Добре, чакайте, малко избягахме, извинявайте, избягахме от първоначалния въпрос. Не, не, не бягам. Едно нещо искам да ви кажа. Госпожа Микова върви към анализа. Да, само искам да ви кажа, че за най-бедните хранителните стоки, годишен разрез, всичките хранителни, само за тях са се повеличили с 0,3, а не храните с 0,5. Мога да ви кажа данни, че зелето е 14,4, па не знам кое си, но не искам да обвинявам зрителя. Само искам да ви кажа, че това, което най-много се потребява, а в България не са 20% бедните, защото те са 80, защото всеки, който има доход под 560 лева, т.е. колкото му трябва, за да е жив и да се възстановява работната сила и да си плаща режимите, нали? Това е изследване на КНСБ, всеки е и недоимък. А най-голяма част са хората между 400 и 560 лева, тези които е зайците. Да формулирам пак, извинявайте, формулирам пак въпроса, ако имаме нива на бензина, госпожо Зайкова. Моя отговор е следен. Има вероятно някакъв картел, не мога да го твърда, но трябва комисията по конкуренцията да изследва. Защо така се получава? Да, защо така се получава? И второто, най-големия вредител е сивата икономика. Чудесно. Сивата икономика. Абсолютно. Защото в България 45 милиарда, защото 50% е сивата икономика, освен тия 30, 50% е сивата икономика, 45 милиарда минават покрай данъчната и как ще е 50% сивата икономика в България? Да, така е. Така? Защото... Всеки втори, който работи, не плаща данъци. Да, да, и укрива ДДС. Така е. Защото дружи в държавните предприятия. Защото дружи в държавните предприятия. Ние сме четирима, тук, че вие двете... Има сивеене. Има криене на доход. Ние сме на светло. Ами, защо само ние двете? Айде сега да ви кажа, погледнете. Математически. Значи безработицата намалява, но намаляват и хората... Осигуровките намаляват. Връщаме се в темата. Искам това, да се върнем на темата питате, така. Ако наистина нивата на горивата от 2009 година са намалени, дори да е висок в момента като номинал, защо цената на дизела, което стоките? Е горивото за бизнеса, намаля между 5 и 8 стотинки, а цената на храните от първа необходимост защо не намалява? Веднага ще ви кажа. Премиера. И ние като потребители да питаме, да, добре? Не бъркайте политиката, добре, с теренната работа на економиката. Като потребители да питаме. На колонката бензина е по-евтин, пък в магазина от месец август 2015 година 20% се увеличиха фактурните стойности на енергията за бизнеса, благодарение на увеличаване на такса задължения към обществото. Тази такса не беше отразена в крайната цена на нито една храна. Второ. Така ли? Може ли да го категорично да го декларирам? Второ. От 1 януари тази година, 2016, минимална работна заплата 420 лева. Чудесно! При положение, че целта е да може да повиши покупателната способност. Но тя влияе не само върху формиране на заплатите на публичния център, а в същото време влияе и върху минималните осигурителни прагове. Няма как да не влияе. А защо задължението към обществото е прехвърлено на обществото в крайната цена? Прехвърлиха го на бизнеса. С идеята, прехвърлиха го на бизнеса, с идеята, че ще има реорганизация в енергийната политика на България и ще бъде сложен край на присъединяване на ВЕИ-та от Тълборска и всякакъв друга вид. Аз мисля, че не да спекулирате с минимално. Факта е,
че в края на годината бяха присъединени около 10-12 нови електроцентрали, с което се увеличи тежестта върху бизнеса. Разбира се, заговори се за енергийна борса. Това е причината, според вас. Това е една от причините. Има още нещо. Не, аз искам само да ви прекъсна и да ви кажа да не се спекулира с минималната работна заплата. Не се спекулира, напротив. Не, чуйте ме, чуйте ме. Давам. Това на практика означава, че вие сте назначили вашите хора на минимална или на минимален праг. Това иначе как ще ви вярвам? Госпожо Зайкова, вие компенсирате. И ние нееднократно с вас сме разговаряли по темата, не, защо не бива да е административно. Но така или иначе, подписахме споразумение с профсъюзите. И с профсъюза Дазик, който вие консултирате, който категорично покачихме минималните осигурителни прагове, и трябва да ви кажа, че най-ниската работна заплата на най-ниско квалифицирания работник, заед в сектор хлебопроизводство и сладкарство, е с база 610 лева за ниско квалифициран. Заповядайте и вижте нещата в статистиката. Да, защото... Тоест, какво защо говорим за това? При увеличаване... Веднага ще обясня. При увеличаване на енергийните разходи, ние сме в енергоемък сезон. Не забравяйте. При най-високата цена на дизела в Европа, в момента, в района, ние сме с най-висока цена. Казва, на че спъгнивата били най-ниски. Според вас, 2009. Това при запазване на пазарната, на доставната цена на продукцията, поради невъзможност пазара да поеме по-висока цена, парите за фонд работна заплата откъде трябва да дойдат? От економи. Вижте, от економи. Не така, можеш да и още нещо да кажа. Всъщност, ако ние не създадем наистина работеща икономия, ще продължи да цитира 45 милиарда лева госпожа Зайкова спестявания на населението заради непредвидимост на икономиката и заради липса на каквато и да е обърна внимание, че не можеш да генерираш конкурентоспособност от мизерия на един народ. Абсолютно вие твърдите, сме съгласни. Вие твърдите, че 600 лева е най-ниската. Какво ви пречи минималната заплата? Нищо. Това е на неквалифицирания работник. Нищо не ви пречи. Напротив, пречи ни. Не, не ви пречи. Пречи ни, но това е друга тема. Не, не ви пречи. В момента няма да я коментирам. Не, не ви пречи. Административно покачване и определяне на минимална работна заплата, не свързана с производителността на труда, всъщност води до изтривяване на пазара. Извинявайте, вашите работници не работят нито с кирки, нито с лопати. Напротив, работят през нощта. Не, и получават допълнително заплащане за нощта. Значи, за да имаш висока производителност, трябва благодарим да имаш нова технология и нови... Благодаря. Ние имаме, защото сме износители в Европейския съюз. Дами, благодарим ви много. Мика Зайкова, Марияна Кокушева, благодарим ви за участието.